представят една бар академия, която се случва отскоро в България. Значи поименно ще пробвам, тук ви ще излезете. Тихомир Стаменов. Той представлява бар Академия България, а този господин май няма нужда от такова представяне, още повече, че аз го назовах преди той да е дошъл. Това е световният шампион по барманство Васил Колев. Само след броени секунди ще видите какви почти магии и фокуси може той. Сигурно и ти. Горе-долу. За да не говоря аз, без да имам питие в ръката, давам думата на вас. Да се представите. Благодаря. Здравейте, Габрово. Казвам се Тихомир Стаменов. Искам да ви поздравя за страхотния младежки фестивал, който сте организирали. Това е нещо страхотно. Наистина е една много добра организация и се радваме, че сме гости на тази организация. Както вече нашата колежка ни представи, ние сме част от Българската асоциация на барманите и сме основателите на Бар Академи България. С няколко думи само ще ви се представиме. Българската асоциация на барманите съществува от 20 години, като от 10 години ние сме част от Световната асоциация на барманите. Втората стъпка, която направихме след основаването на тази асоциация, е това, което сега в момента презентираме пред вас. Това са една верига от обучителни центрове, наречени Бар Академия. Само ще ви съобща новината, че много скоро ще има такъв тренинг център и на територията на град Габрово, благодарение на съдействието на ПГТ по туризъм Пенчо Семов. Аплодисменти за училище, за директора. Няма да ви досаждам повече, давам думата на най-добрия барман в света за всички времена, двукратния световен шампион Васил Колев. Здравейте! Здравейте от мен. Казвам се Васил Колев. Много съм щастлив, че съм тук днес, че ме поканихте. За мен е чест. Надявам се, че ще дойдете от среща пред тези прекрасни ученици, възпитаници на професионалната гимназия по туризъм Пенчо Семов Габрово и заедно ще направим, мисля, чудеса. Заповядайте! Аз съм убедена, че чудесата ще се случат и действително, ако искате световен шампион да ви направи пиене, а защо не и компания на напитката, сега е момента. Възползвам се отново да кажа каква е каузата. Имат символична цена коктейлите, които може да опитате на този бар. Идеята е да се съберат средства за ремонт и иновация на спортната зала на професионалната гимназия по туризъм. И така, време е за питие и за още танци, заедно с Гери и нейните чаровни момичета. Раздвижете се!